Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на побърканата игра Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на нея, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! О, лодка, лодка, лодка! Моя е! Моя е! Не, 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 не! Ей! Мале! Чакай! Аз съм с един крак и пак съм по-бърз от вас. Така. Айде, чао. В лодката съм. Добре. Човек, не мога да вляза. Влез! Помощ! Някой да ме стърпа! А, виж кога гръбе! Но, първо ми е пречи на едното гръбо. Абордаж. Ужас! Изчакай да се качим всички. Не потегляй. Чакай, пусни, какво правиш? Карам. Как се кара с това нещо? Към лодката, а така. Ето, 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 оп, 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 дрифтваме! Супер! Така? Супер! На другата страна, монстър е, на другата страна! Посоката, посоката! Монстър е! Чакай, чакай, сменете и вие посоката, сменете посоката! Няма как! Аз съм капитана на този кораб. Какъв капитан? Хора, не можем да подкараме нищо. Нямаме сал, нямаме лодка, какво правим? Ето, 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 дърпайте, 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 дърпайте! Дърпай, дърпай, дърпай. Браво! Така, браво, изкарахме я. Да, обърнем. Да. Така. Турбо застани като камък. Ото. Ето, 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 ето. Ето успях. Браво! Смачка! Така, вътре сме! Давай, давай, турбо, качвай се, турбо, качвай се! Така. Дръж се, дръж се, дръж се там, дръж се там! Дръж се! Давай, бързо, плавайте! Плавайте! Пусни бе, пусни бе! Чакай, чакай, турбо ще те... Не! Давайте назад! Той потъра! Монстъра, какво се държи за главата? Боля, пусна! Окей, оставихте ме... Оставихте ме сам на кораба, чудесно! Добре, потегляме! Готови ли сте? Капитане, може да те пипна. Не ме пипите! Е, това е начинът! Така! Сам към лодката! Чакай, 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 чакай. Тук сме. Още, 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 още. Още, още, още. А, не! Кой скочи? А, добре, добре, жив е, жив е, жив е, жив е, жив е. Така, готово. Така, сега, стойте, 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 стойте. Бутайте, бутайте. Не, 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 какво значи бутайте? Трябва да я сложим на тези. Да, да сложим на... Дигнете, дигнете лодката, дигнете лодката от тази страна. Пази се. Чакай. А, така. Трубо е така, е така, е така. Така, така. Ето така. И тя ще се катурне. Оп, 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 айде, чао! Върху е докарена тука. Мисли го се! Чакай малко. Как се управлява това чудо? Може, ще се разбия, ще се разбия, ще се разбия, не! Нека се разбиеме, нека се разбиеме. Стой, стой. Е, от тука може да се качите. От тук може да се качите. Стойте, стойте. А да се разпълниш, чакай. Турбо се задържа. Басе. Чакай, ето на тук трябва. Ма замете ме. Айсберг! Айсберг пред нас! Турбо! Не! Чакай бе, монстър. Басе, гони се, моля ти се. Чакай, как да включим задна? Човек... Няма задна. Ударихме в айсберг. Чакай да стигнем до тях. Спусти ме бе. Заклещихме се, това не е добре. Абе, пусни ми ръчичката, бе. Сега какво правим? Турбо! Турбо! Да. Чакай! Тук има някакъв път! Не, тук има скрит път! Ела! Виж какво открих! Така! Чакай, че не мога да се кача. Уоу! Абе, то може тук особе. Ела насам, да видим какво има. Може би съкровище? Или? Друга лодка! Хора, хора, лодка. Найс. Оха, чудесно, качвай се. Къде се ме обръща? Хили ще караш, давай. Стой. Помощ. Завивай! Човек, пред нас е края на света! Опитвайте! Опитвам се, завивай! Мале, това беше на косъм. Ето на там, пред нас има нещо. Ау. Ема, стой, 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 ще се разбием отново. Качвай се, качвай се, качвай се. Чакай. Давай. Вътре съм. Чудесно. Добре. Ето той това пред нас. Тука... Точно напред. Нас. Не завивай, не завивай, от тук няма да минем.
Така поне мисля. Добре. Оп, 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 оп. А, чудесно. Ето тук. Около тези тръби, може би. Не знам. Тези тръби са много странни. Ние трябваше да минем е там. Добре, трябва да обърнем. Налаво, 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 налаво вече, налаво. Опс. Така, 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 така. Не, пропуснахме. Ето така. Добре. Минахме. Окей. Okay. Така, стой. Сега отиваме. Дай още малко напред. Напред, ето ги и тези. А те идват. Така, пускам гъста. Да, както ще трябва да ги пребием с та. Те къде са? Ето тук, ето тук. Превелах, качвайте се, качвайте се, качвайте се, качвайте се. Така не бали. Качете се. Ужас, ужас. Не обръщайте лодката, се качете. Чакай, трябва ми дървото. Аз се научих да я карам. Не ти трябва дърво. Не, крадец, не пипай! Крадец, не! Не пипай, не пипай, не пипай, Васето ще кара. Давай. Хвана ли се? Добре, тук е. Чудесно. Карам така, напред. Добре, сега... Мръдни се, мръдни се от тук, пречиш ми да карам. Това. Не, не напред. На къде? Напред, напред. Добре, добре, дай напред, дай напред, дай напред. Дай напред. Газ напред. Давай, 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 давай напред. Леко наляво. Оп, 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 аз ще бъдам спокойно. Готово. Чакай. Има кораб! Да, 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 точно там. Точно там трябва да... Мръднете се, не мога да завия. Стой, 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 стой. Стой. Чакай. Стой, стой, стой. Буквално трябва съвсем леко газ. Знаеш как най-лесно? Ето така. И в зависимост от това на къде сочи, просто да, го побутваме. Да, но трябва да го хванем. Там е проблема. Стой. Стой, трябва да го държа. Да, ето така. Стой, право напред, право напред. Държим. Бутай го ти. Леко, леко надясно, леко надясно. Леко надясно. Така, чудесно. Оп. Така. Леко и... още надясно. Още надясно. Готово. И... Така. Направихме сейф, чудесно. Сейвахме точка. Ох. Качвай се, бе. Леле, тези, гледайте, какво... Майко, какви сте маймуни, пияни. Готово, превземаме този кораб. Давайте, ние сме пирати. Пусни ме, бе. Пусни ме, бе. Готово. А, пусни ме, бе. Какво сега ще караме, този кораб ли? Сега тук има много интересно нещо. Оооо, той с две ръчки. Така, аз поемам лявата. Къде ще ме пи... Ей, тук трябва да го вкараме. Виждаш ли? Да, пусни. Сега ще ти кажа момента. Още рано, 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 така. Рано. Добре, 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 давам напред, давам напред. Тия се хвърлиха! Джаки Роуз! Не, те се държат, надявам се. Васе, назад, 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 дърпай, назад. Дърпам. Няма проблеми, където. Дърпам. Държите така ли се? А, не. Напред, напред. Напред, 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 ще го вкараме. А, трубо, напред, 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 напред. Спокойно, спокойно. Трябва да завим, трябва да завим, трябва да завим. Да, да. Завиваме, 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 завиваме. Мале, това е толкова трудно. Напред! Идиот. Влизаме. Влизаме. Оп. Оп. Сега ти си назад, ти си назад. Лекичко. Един монстър ме трапна. Хоп. Сега напред. И ще го вкараме, мисля, че без никакъв проблем. Опала. А то няма прозорец ли? Добре, карам до последно. Да, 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 трябва до последно. И предполагам трябва да свалим контейнерите, готово, направи си сейф. Слизам. При мен не, издърпай ме. Къде си? Къде си, бе, крец? Приклещен. Чакай. Падни, турбо, падни. Май няма да мога да те спаса. Издърпай ме, издърпай ме. Чакай. Име. О, тук има някакъв бутон. Операция спасение на турбо. Хванах ли те? Някой да ми помогне. Моля ви се. Вижте, тук има някакви ръчки. Някой ще ми помогне ли за турбо? Крадец? Турбо, набери се! Турбо! Давай! Давай! Готово! Измъкнах те! Така. Внимавай! А, добре. Добре, сега. Някой взе крана. Васе, Васе, ела тук. Ние трябваме тук. Така. Още надолу. Аз моето... Не, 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 изпуснах си купичката. Дай го насам, крадец. Първо закачвам от едната страна. Добре. Така. Не, то само ли се закача? Не. Крадец, вдигни! Крадеца просто трябва да вдигне в момента това. А вдигай, крадец! Не. Да, не, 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 леко. Не. Ето! Не, човек!
така работи. Крадец, давай, карай към сушата. Крадец. Айде, оле, боже. Ама, монстър, ти трябваше да се хванеш за контейнера, както аз съм направил. Колко? Опа, ще се возя на екранче. Колко ще се возя? Крадец, давай, засили ме към тях, засили ме към тях. Не, монстър. Смачкай го! Давай, турбо, пусни се, турбо, пусни се от земята. Монстър, скачай. Скачам, не мога повече. А, крадец от клещи го! Крадец! Крадец от клещи го! Добре, мога да си ползвам ръките. Ето ръките, добре. Готово, а, той го заклещи още толкова. Готово, готово, тук е. Крадец, пусни се! Крадец, пусни си, пусни си ръце, набери си с ръцете сега, набери си с ръцете. Те са ти свободни, набери си с тях, гери нагоре. Гери нагоре, давай! Виждаш светлината в края на тунела, дай моето момче! Дърпайте, дърпайте! Тук е, тук е! Не, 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 не! Това беше на косъм. Тук има само. Това трябва да го блъснем. Готово. Така, сега обаче, въпросът е, че тук трябва да минем от другата страна. Знаете ли, че това трябваше по-скоро да го поставим тук или не знам? Не, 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 не. Не знам какво се случва в момента, но ще се качува това. Окей, аз се качих. Чакай, чакай. Само, че... Да? Ей, до там ще стигна малко трудно. Ей, така по стерата, може би? Не. Така. Ама не, Васе, то просто трябваше на сала. Ами... Добре, аз съм малко по по-маймунската част. А някой ще ми помогне ли обаче? Някой да ми хване кръченцето, моля! Друго, пусни си от стената. Аз на стената ли съм се хванал? Ето, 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 ето! Аз стигнах! Стигнах! А, някой се удави обаче. Така, готово във водата. Сега трябва да си направим път. Окей. Ама трябваше от едната страна да бъдеш. Не, не, не! Потънах. Крадец, не го пипай това. Не го пипай, не го пипай, не го пипай. Не! Не! Ето! Не! Не го пипай. Потънах. Двама стоят. Добре, аз го изключвам. Не, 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 изчакай, изчакай да се качат и другите, изчакай да се качат. Чакам. А, крадеца какво прави? Крадец, ако няма да се кача, ще пускам сала. Така, крадец, качи се ако обичаш на сала. 5 секунди. Едно. Така, стойте сега. Аз хващам, давай, пускай. Аз хващам веригата, някой от вас трябва веднага да хване ринга и да го сложи отзад на сала. Добре, аз няма да го правя. Аз ще паза стабилно. Добре, така. Това ще бъде трудно. Всъщност, знаете ли какво препоръчвам? Не, ами до тука беше. Просто трябва да... Фейл. Хора, искате ли кашонче? Не. Защо не? Аз ще ви отворя вратата. Давай. Аз заминем заедно с него. То сал... Не мога ли... Направи ли го сейва? Да, направихме сейва, окей. Ох, не мога да повярвам. Ох, ще има как се... Пързавам. Качете се на водите. Чакайте, стойте! Стойте да... Абе, Дин ни липсва. Да, турбо! Качвай се, качвай се, тази лодка може да се кара по същия начин както сала. Ето, гребот. Не, стойте! Абе! С богом, монстъре! Така, окей, тук сме. Няма да... Не, не. Започваме да се катерим. Трябва да се върнем за монстъра, стой, аз ще се върна. Крадец, дай да ги изчакаме, крадец, стой. Човек, не мога да го кача тука! Хайде, моля те, Васе. Човек! Аз се давя. Защо не играете както трябва? Добре, качвам се. Монстър е просто се качи. Не, гребо. Греболото си е мое. Човек, тук има по-голямо гребо. Остави го това, моля се. Е, лъжиш ме. Не те лъжа. Няма по-голямо от това. Има. Турбо, спаси ми гребото. Довери ми се. Не, няма да си. Лъже. Не лъжа! Добре, айде аз. Чакай, къде се позволише? О, боже, ще се самоубия.
Аз скачам, отчаях се от вас. Добре, а ние къде трябва да отидем? О, не, в началото сменяме лодка, с която да стигнем. Какво е това, бе? Аз казах, че има по-голямо гребло! А, не, а, дай, мое. Пускай ми греблото. Ей. Това си моето гребло. Дай ми греблото, бе. Чакай, това мое трябва греблото. да дръпнем! Не! С това нещо трябва да си дръпнем лодката! Тази част, която е отпред... Тогава ме оставете аз, защото аз съм професионалист. Пускай ми греблото. Пускай ти греблото. Давай. Айде, не бе, защо си се... Ама, защо си... Защо му оставихте? Айде, справи се сам. Аз имам по-добра идея. Оп! Я гери как чойтнах системата. Камъниш ни трябва... Стой, камъни! Трябва да потъне, за да мина от другата страна! Точно така, да. Пълнете! Половината изпадаха, защото лъсето не може да се служи камък. Ма не толкова, бе! Олеле! Не! Ние ще пуснем портата, ще я дръпнеме, водата ще се излее. Виж, ела тук. Водата ще се излее, но ние трябва на този сал... Да си останем. Добре, пускам го на едно. Абе, крече го пусна. Абе... Нали знаете, че трябва да махнем и това нещо? Бързо на въздушната възглавница. Крадец, виж каква е цаката, бе! Трябва да закачим... Аз тъкнах. Чакай. Аз разбрах как да го освободим. А, закачате го на... Да, на кранчето. Аз тъкнах помощ. Е, не мога, разпълни се. Как? Закачате го на кран. Готово, закачих го! Някой, който не снима да го дръпне, аз искам да се пусна. Крадец, дърпай. Така. Не го пипай, крадец. А, това не. Дръпни ръчката. Да. Окей. Дърпай. Уху! Идвай, бързо, скачайте! Давай, крадец! Бро, потегляме! Добре. Мале, това ще бъде епично, дръжте се! Всеки да се хвана за са. Ние сме захванали тримката. Оп. Майко! Човек! Така, спокойно по реката надолу. Май се заклещихме, подскачайте! Спокойно. Мале, това няма да завърши добре. Оп. Къде е финиша? Там е финиша, наистина. Чакай. Някой да ни помогне. Издърпите направо сала. Не виждам нищо. Идвам. Чакай бе, Васе, няма проблеми. Той е плитко, така ли? Чакай, идвам. Виждам къде е. Чакай, крадец. Чакам, бе. Хванах се! Аз съм на мелницата! Аз ще бъда вашият спасител! Ще успея ли обаче? Стой, сега трябва да го спреме. Спрете го! Хващайте се! Така, стойте, че тук горе е много напечено. Така... Пуснете се. Тръгвам. Не! Добре, стигнах! На ръчката съм! Да я дърпам! Чакай, стой, искам и аз да се кача горе. Турбо скачай! Бързо! Добре, горе си. Чакай! Аз ще застана най-отпред, ти дръпни ръчката. Помощ! Така, дърпай! Какво ще направи? Ще ме изстреля ли? Не! Отвори си изхода! Окей! Аз скачам! Не, Турбо! Защо го затвори? Турбо! Стой, Турбо, не го отваряй. Не, не бе се. Добре, айде, минах. GG. Това беше. Това ниво ми бръкна в здравето. Представям си колко по-трудно ще бъде следващото. Не знам, но ви предстои да видите.
Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!